Медицинските сестри от Козлодо и отново излязоха на протест. Причината за недоволството им е ниското възнаграждение, което е заложено в новите им трудови договори. Според тях проблемът с заплащането на труда трябва да се реши с законови промени. Ние сме хора с висше образование, а в общинските болници заплатите ни са между 580 и 600 лева. Основно възнаграждение, което е минимална работна заплата за страната с малко над нея, посочват протестиращите. В понеделник представители на Общинската болница в Козлодой ще се срещнат с здравния министр Кирил Ананиев, за да го запознаят с реалната ситуация. Да му покажем как стоят нещата. Надяваме се, той наистина да не знае, защото иначе властта няма никакво оправдание, че цяло съсловие мизерства и бедства. Обясниха протестиращите. Работещите в болницата са категорични, че протестите ще продължат, ако не се намери решение на проблема. Припомняме, че само преди дни медиците от града отново изразиха недоволството си срещу ниските заплати, отказвайки да се подпишат под новите си трудови договори. Тогава те призоваха за национален протест на работещите в общинските болници.